Товариш. Какви са вашите основания паметника да остане там? Какви са вашите основания, мотивация този паметник да остане точно на това място? А защо да не остане там? Какви са основанията той да бъде премахнат? Защото много държави вече направиха музеи. Кои? Унгария за Унгария и за Чехия сещам. Музеи, в които съхраняват, и Германия ми подсказват, в които съхраняват символиката на най-близкото ни минало. Смятате, че този паметник е символика от най-близкото ни минало. Че так това е паметник на Съветската армия, когато е една от страните победителки във Втората световна война, ще се принос заедно с Великобритания и Съединените щати. Това е такъв паметник. Това не е паметник на Ленин, на Тодор Живков или на някой друг. Тук става паметник на Съветската армия, победител във Втората световна война. Не може по този начин да се тълкуват нещата. Хубаво е, добре би било да има паметник на миналото на тоталитарните режими, както искате да го наречете. Няма нищо лошо, но какво общо има този паметник с един такъв музей? Ето това веднага ще отговоря. Здравейте, господин Малинов. Здравейте, господин Малинов, Христо Ангеличен. Здравейте, сега ви чувам добре, господин Ангеличен. Не е тайна за никой всъщност, че като стане въпрос за този паметник и в Общинския съвет сме водили разговори. Всъщност това е белег на тоталитаризма и всички знаем това. Това е паметник, който е направен по това време с определена цел. Да смачква околното пространство и да показва по недосмислен начин, че това е силата към деня. Наистина в него са взели участие доста бележити скулптури, като Васка Емануилова и други. Всъщност на тази маса тук никой не е чул да говори за разрушение. Говориме за преместване, говориме за създаване на музей на тоталитаризма, такъв какъвто направиха във всички източни държави, с изключение на една-две. Всъщност, нещастието на България е, че последна се разделя с тези символи, а то е мъчително и дълго. Нещо, което ми прави впечатление, всъщност по някакъв начин вашата партия паметта изстига до периода 44-89. Сякаш времето преди това не е съществувало. Защо и 23-та, и 19-та? Те паметни дати за вас. Да, разбира се. Така, това, което исках да кажа, наистина това е един анахронизъм на времето. Ама не, вижте, това е вашето мнение. Не го налагай като трайна констатация. Аз не съм изненадан от вашата позиция. Като представител на тази политическа партия не съм очаквал и нищо друго. Обяснете на революцията, която беше при вас, че става въпрос за политически акт, а не става въпрос за гражданско общество, каквото се опитва да ни представите. Как ще кажа? Не е такова, защото ние като политици се включихме след това гражданско общество, което слава Богу съществува. Ако ние сме създали гражданското общество, благодаря, защото това е нещо за всяка държава. Инициативната група. Да. За мен също ми е смешно, да. Господин Малинов, ако имате да добавите нещо, защото времето напредва. С две думи ще добавя. И това, което е категоричното, по каквито и начини да се обяснява, как се да се обяснява, смесването на паметника на Съветската армия като тоталитарен символ е просто несериозно. Юридическата страна на въпроса е изяснена, тя не се нуждае от тълкование, това междуправителствен договор. Политическата страна на въпроса е ясна. Повече от пределно ясна. И тя, за съжаление, е насочена не толкова срещу политическите представители на левицата и левицата като цяло, а към тяхния коалиционен партньор ГЕРБ, който трябва да бъде въвлечен в цялото това безсмислено говорене. Аз не смятам, че е безсмислено, смятам, че дебатите от тук нататък ще набират инерция, защото, както разбрах и от 1993 година, съществува проект за демонтирането му по чисто технически причини. Като изключиме Сталин, един град, в който паметник на Съветската армия е демонтиран, дори там е демонтиран, но е преместен. Няма нито един. И моя съвет е примерно към господина Ангеличин, тъй като цитира различни столици, да се обърне към правителството на германската държава, към канцлера Меркел, може би към кмета на Берлин. Малко и към папата ще ме препрати. Не. Там съвсем спокойно може да отидете в Трепков парк, да видите паметника на Съветската армия. И интересно защо не го читат като тоталитарно минало,
приятели, в България няма нито един загинал руски войник, съветски войник, защото тук не са се водили боеве. Много добре знаете, че съветската армия нахлува в България, вместо да гони така наречения германски бутуш в Румъния, той влиза в България, за да установи едно недемократично правителство. Вие знаете това. А всъщност на българска територия дори гробниците, които са с кости на съветски войници, аз дори не знам откъде са доведени тези кости на тези нещастни войници. Защо в България има съветски костници, при положение, че нито един съветски войник не е убит в България? И не се е водил. Това са починалите, ранените, да не тракаме кокалите на хора преди. Малко ми звучи некрофилско цялото това поведение. Това, което мога да ви кажа следното е. Продължавате в една посока, в която казвам, че за вас кошмарната дата 9 май просто трудно ще ви излезе от съзнанието. Не е необходимо да се връщаме 60 години назад. Пак ви казвам, за да разберете за какво става въпрос, обърнете се към Чудомир, прочетете разказа му Българи. Чели сме го този разказ. Чудесно е. Аз дори ще си направя усилието, ако имам възможност да го копирам тази вечер, за вас на сесията да ви го дам да го прочетете още веднъж. Добре, господин Малинов. Още една реплика към от Валентина. Аз лично ви благодаря за включването. Тъй като напредваме с времето, само една реплика имате от Валентина Маринова. Да, слушам. Искам да кажа, че парламентарната група на БСП беше единствената група, която през 2008 година не подписа Пражката декларация за съвестта Пражката декларация за европейската съвест. И това трябва да говори много на хората, които слушат това предаване. Единствената, просто с приети декларацията от българския парламент, това беше единствената група, която гласува против. Чудесно. Поздравявам ви за това гласуване. Господин Малинов, благодаря ви за включването. И все пак смятам, че разговори от този тип си заслужават общественото внимание. Разбира се. При всички положения, аз няма никакви възражения и съм на разположение тогава, когато пожелаете да разговаряме по този въпрос. Приятна вечер на вас. Приятна вечер и на вас. Вече професор Пламен Цветков, преподавател по история в Нов български университет. Добър вечер. Добър вечер. Преди да ви попитам по темата, която нагорещи страстите тук в студиото, какво да правим с паметника на Съветската армия в центъра на столицата, искам да ви попитам лично като историк, който преподава предмета, освободено ли е преподаването на история в съвременните български училища и висши учебни заведения, освободено ли от всякаква идеологизация? За честа на науката, за честа на професията? Значи не бих казал, че е освободено. Разбира се, на пръв поглед като че идеологията е намаляла, но за мен е скандален факт, че по принцип изобщо за комунизма и неговите престъпления в училищата не се преподава. Общо взето, дори някои, доколкото разбрах програми, спират с Първата световна война. Какво се е случило в следващите близо 100 години, изобщо не се преподава. Защото ми се иска да погледнем на датата 9 септември 1944 година от обективната гледна точка на науката и история. Значи от обективната гледна точка на науката и история 9 септември е един миг. Решаващата дата е на 8 септември, когато в България нахлува Червената армия, а това, че в нощта на 8 срещу 9 септември група авантюристи заедно с неколцина комунисти нахлътват в сградата на военното министерство и се самопрогласяват за правителство. Между другото, с любезното съдействие на тогавашния военен министър, е просто една зловеща оперета. Между другото, подобни събития се разиграват и в Норвегия през април 1940 година, когато нахлуват нацистите в страната и едно лице мине виком Куисън, че самопрогласява за правителство. Не съм чул нито един норвежки историк, който да определя тези събития като преврат, а още по-малко като революция. Решава се дата е 5 септември, когато Сталин декларира война на България и 8 септември 1944 година, когато започва операцията по окупирането на България от Червената армия. Между другото, в момент, когато България вече е скъсала с Германия, взело е правителството решение да обяви война. Това е едно демократично правителство на Константин Муравиев. Така че това е едно от многобройните престъпления на Сталин,
които обаче се премълчават. Тъй като паметникът в центъра на София, монумента на съветския войн, е издигнат в чест точно на тези събития, как трябва да погледнем на него днес? Въпреки, че вие казахте, че историята не се е потърсила изцяло от идеологизацията. Това е един позорен факт от всяка гледна точка. Ето естонците го демонтираха и преместиха техния паметник на съветската армия в центъра на Талин. Това според мен, аз отдавна съм го казал, трябва всичките тези паметници да бъдат събрани на едно място, да се създаде един музей на открито на така наречения социалистически реализъм, значи на изкуството през комунизма, за да не забравяме какво наистина е станало, да имаме пред очите си свидетелството на епохата. Там може да бъде, имаше един паметник на Света Неделя на Ленин и той да бъде на това място откаран. Паметник на Георги Димитров имаше колкото си искате, на Тодор Живков това паметник имаме и сега да отидат там. И по този начин да се създаде един музей на открито, който да не напомня за това зловещо време, за което покойният писател Мирон Иванов казваше: не е весело да си спомня човек и надали някога ще стане весело. Аз ви благодаря за включването. Тук при мен са Христо Ангеличин, заместник кмет на София, и Маргарита Гутева. Съобщавам само гостите от Столична община, които може би ще трябва да търсят бъдещото място на този музей. Най-добре си препоръчвам това. Добре, благодаря ви, че бяхме заедно. Оставям още малко минути в разговор тук в студиото. И така, топката е прехвърлена към вас. Общинарите, Софийската община, и ако това, което гражданската инициатива сумее да постигне, това е желанието на софиянци, какво ще има на това място и къде ще се преместят всички символи, хералдики и прочие исторически документи за едно друго време. Както вече казах в предишни дебати, за мен това място би било подходящо за една концертна зала. Защото София, добре, че има и зала България, но тя е твърде малка. Ще има спортна зала за 18 000 човека. Защо не е една прекрасна концертна зала, в която да бъде ползвана от всички граждани? Смятате ли, че Кремиковци, такъв какъвто съществува като момента, би могъл да бъде бъдещия идеален музей? Естествено, че би могъл. Това е рожба на българо-съветската дружба. Точно там е мястото на такъв музей. Господин Ангелич, всъщност, аз наистина не искам да поляризирам говоренето. Знам, че това е тема, по която общественото мнение се разделя. Аз не търся тези теми, по които мнението се разделя, по-скоро търся мнението, по което се обединява. Когато хората в Германия 90-та година взеха чуковете и свалиха Берлинската стена, 89-та година ги нарекоха освободители, нарекоха ги едни нови демократи, същите тези хора тук до ден днешен ги наричат вандали. Много искам това мислене да се промени. Какво стане на това място, какво ще има? Безкрайни теми, може да се направи конкурс, може да се вземе един международен истински конкурс, защото апропо в България или София няма изпълнен международен конкурс от 1944 година, а ви напомням, всички красиви сгради в София са построени по международни конкурси. Всичко може да... Аз бих се радвал, че остане парк. Просто харесвам да има повече зелено в София.